Гледай! Навлизам в трапа. Дубъл едно, дубъл две, кой си ти? Не те познавам, бе. Гледам от високо, гледам и от ниско. Когато идваш до мен, си по-наблизко. Виж, аз съм най-добрия. Поводявам ли, почвам да бия. Кажи някой рима, удари ма и ще флекна. В чужбина живота е труден в тая държава. Ако грешиш, бяга от квартала. Ето ви сега, ще вляза в трапа и ще ти размажа главата. Целият живот е една тъпа стомана. Майката съм е Бог, а баща ти остана. Мисля, накрая ще умра. От мен няма бъдем в квартала. И започвам с това, че получава стрелба, но сега е малко по-различно от тогава. Виж сега, моята история е бедна. Беден съм и аз като някой хора баги в нас. Няма да завърша, няма да имам образование, но ще стана гангстер без образование. Образование. Каква е тая дума? За образование ти трябва доста сума.